Вземах някаква броня. Прави желата. Айде да вие дома. Удри! Смело е! Абе, ела! Ела, гледай чакай, какво съм две бе! някакви. Абе, аз губих. Бай столак. Добре, аз... я ги чествайте. То бран чест, няма нищо в него. Аз тук да ги солим, бата. What the fuck? Кой му отпра така, бе? Скелет. Ехей! Това бос ли е сега тука при мен? Да, пигмент с босове между другото. И сега да му губиш. Ако ми кажеш къде съм идва. Мишо! Ела бе, тарикат баха! Fuck you! Това сега бос ли е да ме бие? Да. Затворих му вратата. Чакай, затвори. Седи малко, почини си. Ела се наебем. Чакай, гости ни имам. Чай, че някаква програма почна да ми сканира компа. По време на клипа. Това е фигура клипа. Аре, ела да си щупим. Аре, бе. Аре, едно. Може да се щукаме. Еч, ама гаджето ни не види, ей. Нема. Хубаво, аре лягай това. Ога спам! И какво не изключи клипа? Не. И да, и виде хайпито. Аре, лягай. И виде хайпито, нали? Не са видели айпито. Не видеха го. Не са го... Ми видеха го. Не да са го видели, има whitelist. Лага, я ми наближи газа. Не се вижда нищо, нали знаеш? Аре, Аре, лягай, бе! аре, идвай. Ама сега имаме ли чекпоинт или не? Не. Добре. Чакай. С фърнати диаманти. Да вземе. Само прости ми даш. Какво се прави? Ето съм ти служил в честа им. От пак готов. Сега вече съм още нела. Его е. Ей, седи, комшо. С 3 бутона майна за удряне кликам. То няма умиране, бе. Умирам! Меч! Дева! Пълнен ми! Еле! Ето, ще искаш. Гледай са какво ще изхвърлят тука. Повече мечове не ми трябва, имам си най-добри. Аре, отиваме. Само хвърля. Сме надолу между другото. После сме надолу. На къде сме? Тук има слендър. На къде сме, бе? Надолу ли? Тук има слендър между другото. Да, бе, на къде сме? Нека се засили към мене. Бегаме, майка ти. Мамо! Седи! Охо. И малки зомбита. Мишо. За тебе сякаш съм невидим. За тебе сякаш съм невидим. Ти къде си, бе? Умирам. Да сега няма умреш. Баси човека си. Сега как се върна? Ми телепортваш се дома. Бек има ли? Не. Ама то си ми има нещата. Да, бе. Как така? Точно. Айде. Обочи. Тук... Някакъв скелет, че го убием. Някакъв мизерен меч. Слендър. Чай слендър и двамата го почвам да счупиме. Но за какво? Наври го в... така. Баш салак. Банята. Ево се почипкаме малко. Сега къде сме напред? Искаш ли до един бос да ходим? Какъв това? Смървари някакъв. Би го аз да взема шат. Няма нищо братле. То носи един боса между другото. Пока тук горе ли? Да, чакай, ела първо ти дам нехубаво.
Не, сега, ай, качвай. Ти ще танкваш. Много ясно. Ако ми дадеш армор, направо няма да ме пипнат. На ти. Ама той такъв ли е, бе? Мизерно. На ти Potion of Healing. Сей тук ти дам някои нещо. Ма, не ме тъпчи с прости, бе. Теба. Добре. Отваряме. Защо са айпадици? Ето тук е боса, нека. Уоу. Който не умре от един хит, значи той е боса, да знаеш. Ооо. Къде е босове? Като мине през всички палеци. Fuck you. Преди ни беше на... Ехей, ти отгоре! Fuck. Ма ти са отровни. Ага. Ето бе, намерих боса, бе. Това почна да ме бие. Я би го аз докато се хилна. Охо. По-лошо. На време в мрежата. Ще умреш. Не. Няма бе, как че умреш? Да, той като се навира в мрежата, ние не можем да направим нищо. Много бан. Мога бе, направо шупих. Бе, цигани. Направо... Шантъв го направихме. Малко, че ми схаби диаманта и нямаш за този диамант. Какво даде? Диска. Това. Само това. Сега ще виж това, ще ни трябва диска. И си го взимам с мен този диск. Басна майката. Си го взимам с мен. О, къде е диска, бе? Сега ще изпадне. Не бе, няма го, бе. Бас циганите. Циганче. Разави, бе. Майнкрафт ми дължи един Music X, между другото. Надолу ли си? Да, бе, бие се с нека. Не по... Окей, то не беше бос, защото толкова лесно умре. Са нека ще ми се засили. Това ще ми се засили. Не ми се. Ево при Мишо. Ево е. Кой бе? Кой е къде е? О, ево бе! Къде ще си е, шефче? И трябва да направим пак такова. Внимай, че долу има бос. Направи го пак нощ. Ево ти диамантен меджо, ево сей. Наземи се кефи. Той е изпотрошен. Ама пак диамантен меджо. Уф, малките зомбите ме бият. Тя как са засветкали? Тук нагоре има някакви работи. Удрих една... Зомби. Бос при мене. Пик зомби, нали? Да. Идо. Ама аз ще умрем, бе. Сей, че съм на много малко, ще умра. Че се опитам по този начин да бия. Сей, ево, върни се. Затварям му вратите, няма ми направи нищо. То ми даде диамантен меч. Аре, къде си, долу ли си? Да, бе. Тя потребя се тук с него. Идеално. Не си долу! Къде долу? Умирам! Къде? Подобри къде си. Чакай. Ако си тук, къде отивам, си влика. Не си. Още един бос. Fuck you. Да. Лак. Върни се, ево. Ево да ги изнесеме долу и тогава. Че дойме на... Бос? Че да снимам на малък екран, че това тех ще пак почна ми лага. Маленки. Fuck you, motherfucker!
Дай се, че ще умрем, ба. Кой ми изпраска така, бе? Еле! Ти ги би, той тя ще бия боса. Ето. И малки ми се със светка. Седи, малък! Те ме чупиха, ба. Окей, аз избих големия, ти би малко. Малките са. Тук е Ендерман. Слендър. Мама, диде! Слендър. Айде, отиваме надолу. Ооо! Лава. Който умря. Чай. Седи, натиски този бутонче тук направя, че ни разкажете играта. Ева първо другите. Къде видя бутон? Зави, да не ти го покам. Къде си? Маленко. Умря. Тайна стаечка. Бос. Не, аз знае. Тъпа се. При мене. Телепортни се. Нямам как. Много ли си някъде или? Не, тук по нисто. Ево. На същото место там, дед бихме предишния. Там нагоре. Фък. Фък. Ето тук загадих. Бой. Ела, тук На един удар съм. Мация. Да, Ще да кажа една дума, която ако я чуят модераторите, че е такова. Кълфа. То няма да... Давай ти си да. Стани си чест. Така. Какво ти да е? Готнагите. Дай го. Аз имам 4. Аз си купим нещо. Да, да купим нещо. Лъка зелен ли ти е? Да. Ти син. Той и моят толкова изхарчен. Не, моят е пълен. Ама е зелен. А зелените са тъпи. Точно знам. Ако имам им 3 зелени. Аз съм надолу тук ги избивам всичките. Ти си с пълна кръв и мога да слезнеш. Да бе, пълно. По-малко от половината са. Така, искам една баничка. Баничка. Баничка! Нема ти даде. Те като нещат майка ми сами прави банички, така че. Е. Охо, тук е някаква тайна стайчка.